Тонка, днеска съм решила, сядам до теб, че трябва да ми пише 4. Ама спокойно, аз няма ти преча. Да, добре, няма проблем, сядай. Тонка, ти химикал имаш ли? Да, само ми го върни после. Да. Един лист, може ли да ми откъснеш? То ми изтъня тетрадката, ама... Добре. И ако може, слушай само учебника по средата, да имам така и аз нещо пред мен. Ти нищо ли не си носиш? Само най-важните неща си носа. Кой ще мъкне тези тухли? Не. Това план изобщо не ми се занимава да го преписвам сега. Ако може, като го напишеш, ми го снима и го прати после в месенджер. Колко време остава до края на часа? Не знам, на мен реално не ми трябва да знам биология. Аз няма да ставам биологист. Човек, много ми е скучно. Кажи нещо с теб, де. После ще ти кажа, като свърши часа. Ти, Тонка, що така ще птиш, бе? Нещо на гласа ли ти има? Защото сме в час. Не искам да ми се скарат. Госпо, не е вашия предмет най-важния. 3? Моля! Вижте колко съм написал заглавието ви, госпожо. Поне 4 ми пишете. Значи 4 и сте най-яката госпожа ever. На дъската пред всички. Не. 3 ми пишете. Да пушим после. Да пушим.